Вечеряхме в ресторанта на хотела, имаме включен полупансион, което е страхотно удобство. А след дългия път си легнахме рано, защото умората вече си казваше думата. Следващия ден започна с обилна закуска и след това поехме към Андора ла Веля, столицата, която е само на 10 км от нас. Там ни очакваше не просто разходка, а истински лов на находки из магазините. Когато пристигнахме, валеше сняг на парцали. А днес слънцето грее и сякаш сме на съвсем различно място. Открихме един огромен магазин, Примор. 3 етажа, безкрайно разнообразие от марки и толкова много продукти, че наистина може да ти заболи главата. Интересното е, че на етикетите имаше 2 цени. Цената в Испания и цената в Примор. И разликата беше доста голяма. За да отдъхнем от дългото обикаляне, се отбихме в страхотно заведение – L'Informal. Вътре беше уютно, с украса от дървени ски, старинни приспособления за сняг и топла и приятна атмосфера. Хапнахме картофки с наденички и, разбира се разхладихме с ледена бира. Напълно заслужено. Последната ни спирка беше Център Комерсиал Ия Карлемани, където вече сложихме финал на пазаруването. Прибрахме се късничко, но на вечеря вдигнахме на здравица с хубаво червено вино. За здравето на моя рожденик!